Аре бе, главният велосипедист, откъде, какво, кой кара колелото бе, кой е това на колелото бе? Данчо, честито. Дайте с мерси. Честито, първо животно в Съединените щати, прекрасен срандак. Това е редовен лов, тук вече не съм браконьер. Вече няма браконерски. Ще ме щракнеш, чакай, само да обясним няколко неща. Значи намираме се в Шелтън, няма да казваме точно къде, защото по разбираеми причини да не научават агентите. Така, ето го животното, прекрасно животно. В колко часа го ударихме, Данчо? 7:20 май. 7:20, значи... То илегалното време е, чай. Да, 7:20 го ударихме. Значи 6:35 е легалното време, бяхме на позиция на време, така с малко леки спънки, но гледай, и малко транспортната схема е екстравагантна, народа ще се... Велосипедиста е готов. Да. И в 8:20 изтрещяха два изстрела от позицията на Данчо. 7:20 бе. 7:20, значи неговата позиция е там, изстрела от 170 метра, 169-170 метра. 169-99. Там некъде, да. Много такъв сериозен изстрел при положение, че е движещо се животно. Пада некъде тук. И ходихме да го търсиме. Малко се притеснявахме, че няма да го намерим даже, но за щастие за 5-6 минути го открихме доста бързо. И сега трябва да го прекараме около километър и половина надолу, но ето изобретателна инженерна схема да го... Данчо, снимай мене да се види... Снима този патент да не го види някой друг, бе. Снимай мене и аз да кажа няколко приказки. Така трябва да е. Да, снима ли в момента? Да, вие сте журналиста. Да, вашето изказване, моля. Да, значи аз бях на около километър и половина надолу. При мен излязоха две женски. Също е хубава позиция. Сори. Между другото, Данчо, аз забелязах, че вятъра духаше гадно към оттам, откъдето аз мисля, че ще излезат. И те са то усетили. Ами сигурно е така. Мъжкото се е скрило. Две женски, но пак района е хубав и тук и там може да стане работа. За щастие, Данчо... Господ здраве да му, да. Няма празно, Добре, че беше си да ми покажеш къде да застанеш, защото аз съм от Леуно. Не. Ако някой стреля на 170 метра и го сваля, просто нямам забележки. И така, прибираме се сега обратно и почваме да го оправяме, да го позачистиме това, защото сега почва голямата работа, но районът е страхотен. Супер, до година сме тук пак. До година сме тук пак и не стана малко с селените, но за малко и поради други хора. 2 сарандачета и 2 ленчета. Задължително, да. Това е за сега от Late Deer Season и ще се включим до година. До година, за съжаление така ще е, до година.